Rider Pro представя електрически винтоверт RDP CDD02. Мощност 300 W. Обороти на празен ход от 0 до 1400 в минута. 10 мм бързо затягащ патронник. Максимален въртящ момент 35 Нм. Две скорости. Степени на регулиране на въртящия момент 23+1. Ревърс. Регулиране на оборотите чрез промяна на натиска върху пусковия прекъсвач. Куфър за съхранение на машината. Тегло килограм и 300 грама. Гаранция 3 години. Електрически винтоверт RDP CDD02.